И здравейте хора, това ни е новия канал и първия. Тук ще качваме видеа, как скачваме и ще казваме, ако слагаме нови неща на колелата. Това са нашите колела. Тия колела ще виждате най-често във видеята ни. От град Шумен сме. Казваме се Цветомир и Павлин. Приятно гледане. И само да кажа, това е нашата рампа, на която ще скачаме в това видео. Направихме я преди около половин час и сега ще видите как моя приятел я скача. И както разбрахте, едното е на Павлин, пак каньона е моя на Цветомир. И сега той ще го скочи този скок. Намираме се в Шумен до Рума. Кача. Дава, вика оп-оп. Сега какво ще направи? Както няма спирачка. Пръц. Сега видяхте как се включим. Сега отиваме на едни стълби там 8 и ще ги дропваме. И да. Оказа се, че един друг приятел сега ще идва, ще го изчакаме да дойде и тогава ще отиваме на стълбите. Сега ще скачаме ето този другия скок, ето там е. Е там. И сега първо аз ще го скоча. И забравях да кажа едно, това е нашето първо видео. Той докато скача се сетих да го кажа. Моля ви са без хейт, това не е първото видео, не сме толкова добри и да, това е, сега той идва. Ето казва поп, сега тръгва. Уип! Добре си е.